Da, Antena dove come? Da, fa si può, fa si può, da, se ga остатало. Еми, цяло е, това е връзката с базата на Лили, която я създава. Аз директно ще я копирам и ще я разгледам какво точно се случва и после ще я ползвам. Така, няма си един. Си пейства на тя неща. Така. Сега тия connection работи. Point class от Java SQL. Така ли всъщност? Да, видим откъде си. Да, от Java SQL. Добре, не са някакви dependency. Да. И какво също си имаме? Създава се, примерно от тук от JXP, се създава една инстанция на Database и тук в конструктора се сетъпва връзката към базата и се създава някаква таблица. Така, как се прави тази връзка с базата? Това е един такъв URI, който съдържа в себе си няколко елемента. Какви са тези елементи? Ами, това е коннектора, един вид, който ще се върне с базата. MySQL е самия тип база, релационна. А е след това му казваш localhost, защото си е на нашата си машина и порт. Това може да е някакъв може да е на сървър. Тая база данни, тук да му кажеш сървъра и порта. И тук му казваш името на базата, която искаш да, която искаш да се вършиш. И user root си предполагам, че си е някакви настройки. Не, не си. Така. Тия пропъртита са още едно методче, което в него да се дефинират юзера и паролата юзер и паролата за базата. Не за тази база. За MySQL база на порт 3306. И тя да прави някаква... По принцип това е дефолтното. Така е сетото с юзер root и без парола. Така че за сега така ще го правим и ние. И тук се извиква този драйвер, който реално ще направи връзката. Тук всъщност не знам така не само трябва да, но ще тества. Нали? Така. И тук тази конекция си я пазиме от нали, си е някакво правило поле, което му задаваме самата инстанция. Така, driver manager и се конектваме към това UI. Добре. Create database си е, прави си един statement, create statement, който е това нещо. Create table book с ID, name, author и нещо. Предполагам, че някакъв номер. И после му се казва execute update с стринга SQL. Чисти SQL и накрая се затваря това нещо. Може и да се направи други неща, като flush. Това
разгледаме нататък самия код. Тук се инсъртва някаква дейта, някакви записи в базата, кои пак са си стейтменти. И просто му казваш с чист SQL insert into името на базата, за колони name, автор и ISBN, етия верата, които са името, запетайка, за да се сложи така, да се подредят, името, автора и това полетица. Екзекутира се и всичко си е ОК. Така. Read data обаче е малко по... Също да. Също си е горе-долу. Пак си имам statement, който си го екзекютваш, но му го взимаш като result set. Това result set може да го форнеш и да му извадиш всички данни една след друга. И тук просто си го проверяваме дали има следващо. Защото ако няма и му вземеш следващото, ще изгърми. Така, и тук се запазват някакви промени и се изпринтират. Така, да, това е... В него има някакъв колекшн, да, който се извърта. Да, може да има 0, може да има 1, може да има 0 записи. И някакъв getBookInfo, който е да вземеш някаква конкретна книга или конкретни книги, които са с име някакво, което подадем. И тук пак се взимат всички, защото може да има повече от един резултат, две книги с едно и също име. И ще се извъртат и се визуализират там някъде, където си го направим. Така. И горе-долу това е по-интересното, е всъщност е тук и е тук сетъпването на базата. Което ще видим как ще тръгна след малко. Ще направим примерно една логин формичка, като ще има юзернейм и парол и ще ги запазваме юзернейм и паролата в да, тук в конструктора, да. Да. За да създаде инстанция на дейтабейс, да... А това не е, където пише в таблицата, кой? Ти е надолу. Да, реално никъде не се извиква, но е публик и можеш да си го викнеш от JSP. А, той е също име. Да. Реално тия са публик и си ги викаме от JSP. Примерно. Си му викнеш всички тези неща. Даже и Setup Database Connection, което по-скоро да е private. А в първият ред е декориран. Тук надолу в JSP? Да, на някакъв наш си обект, който ние сме се създали. И тук вече си го ползваш. И може да си вземеш някакъв бук, като примерно може това да си го взе от някакво поле. Той е стринг и така да си го ползваш. Той търси стринг е бук. Да, подаваш му... Ако не намери, ти връща праза колекция. Да. Реално, ако няма да ти гръмне. Просто има праза колекция, която
като влезе тук, директно няма да има next и това нещо няма да се изпълни. И ще върне празен стринг. Това има резултат някакъв стринг. И т.е. резултат може вече да си го визуализираш както го поискаш. И тук си от резултата, като му кажем getString, взимаме и му казваме от кое поле, от коя колона. И примерно има get. Има getString, има getArray, bigdecimal, нали, всякакви типове можеш да вземеш. А не да ги вземеш като string и да ги кастваш след това и някакви такива неща. Директно, ако някакъв date или double, примерно, може ли да хвърли, да, SQL exception, ако името, предполагам, не е валидно. Ако му подадеш невалидно име, ще ти изгърми с SQL exception. Примерно тук, както автор, да му сложим автор name. Това ще гръмне. Е тук. И ще се хвали. Да, няма такава колона. Мисля, че имаше някъде някъде лонг се ползваше или друго нещо гледа. Да, нещо друго. Добре. Гледаш къде описа ли си? Май си. Тук не е в курс. В курса, добре. Да. Еми, ще трябва поразгледате, да. Как се пише, не е особено трудно. Е така, select, чакай. Така, това какво прави това string, това query, както се казва, вземи всичко от таблицата books, точно така, където името на всяка книга е равно на нещо, което ние сме задали, някакъв стринг. И така, намира всички резултати и ти ги дава. Тук е директно вземи всичко от книгите. Вземи всички книги. Тук е insert into, само че виждате си. Вкарай в таблицата книги, books, и тук му задаваш последователността, да, последователността на колоните, които ще подадеш. И сега му казваш стойностите. Първото е name, с запетайка е така, после автор с запетая и после номерчето. И това горе-долу ще изглежда нещо. Ей така. Insert into books. Тук е name, author и ето нещо. Values. И какво можеш да му дадеш? На следващия ред. И тук му подаваш примерно някакъв стринг. Така с единични кавички трябва, за да го разпознае MySQL. Така и някакво име на книга. Сега там задаваш автора пак по този начин и последното. И можеш и други. Директно е тук, му кажеш за катая, на следващия ред и следващата книга, каквато и да е. До колкото си искате реално. Може да добавите 1000 записа, е така.
Но като цяло това се прави само когато си идвате някаква база или попълвате с данни тази база, тази таблица по-точно. Но стандартно се прави програматично, като тия три неща идват от някъде отвън, от клиент и ти просто правиш една заявка, създай ми с едно единствено така. То тук ще са някакви промени, както е тук горе, name и така нататък. Горе-долу това. Така изглеждат тия query-та. Ето insert row, книга с добавено нещо. Някаква цикличка от цикъл. С автор и с... Ей, това нещо. Последното. Така. Така се създава таблица. Ние само select. Да, така създава таблица, като казахме, създай таблица, име, отваряш скоби и вътре дефинираш самите колони. Имаш ID, което е serial, демек някакво число, което се увеличава автоматично, всеки път, като записваш, като правиш в запис. И primary key му казваш, за да знае, че по този начин се се познава, да. Тие primary key-ове по принцип са уникални. Няма, примерно, ако се създаде някакъв запис и ID-то е 1, следващото ще е 2, после 3, после 4 и така не се повтарят никога. Ако се изтрие, примерно, 3 и се добави ново, а 4 вече съществува, не създава 3 на ново, а създава 5. И тук му казва, че не може да е null. И тия са текст, пак. Не могат да са null. Това вече си е по ваше изискване или по някои други изискване, дали да може да е null или не. Ще ги показахме. Това е почти готово. Рано, тук може да ги извикаме тези неща, ама по-добре е програматично от тук. Ще няма резултат. Тук като му посочи спорта, той по порта, по тази познава приложението. Да, то е като... Това приложението отива там в топката, те ще стоят там. То майско ел, като го пуснеш и той върви на някакъв порт. И като му кажеш тук на кой порт да търси, то знае къде да, как да се свържи с него. Защото ако му кажеш, примерно е тук 3005, това ще кажем и такава база данни не съществува, не работи. И като Tomcat, както беше, има си на един порт и си слуша и се свързваш към него. Точно както да. Е магия. Като цяло. Да, тук си направих принцип, да. Да, тук си направих, да. Една обикновена конфигурация. Задава на Tomcat. Порт 8080 стандартния. Да, от мен е. Да. И тук отдолу си му зададох артефакта, който да създаде един WAR-файл. Да, тук можеш да си направиш нов билд артефакт. И кликаш той, защото той е обикновен WAR, а той е Exploded, демек разархивиран. На нас не трябва е той, за да си го разархивира сам Tomcat. Тоест, той като деплой на приложението си го разархивира и всичко си действа както трябва. Като цяло, само това се направя като настройки. Това се свърши.
дали ще тръгне сега това нещо. Ще се създаде, кажи. Тип. А? Кажи. Не, не, видим. Не, няма трек. No point exception. В това, добре. И нещо с връзката най-вероятно. Така, да. Cosmic Found. Така. Добре. Дай всъщност да видим. Е тук в билд грейда има ли нещо. Така да, имам MySQL. Точно това е коннектор, който ни трябва. Добре, като dependency. Така, взимаме го. Идваме в билда в това. Ще го пействаме. Импортваме. Каквото ни трябва и предполагам, че ще ни трябва всички други неща от тук. Е това, поне. Само, че не го знам какво е това. Да, да. Database library. Mm-hmm. Да. Добре. Защото, да, друго път мога да направим. Ето тук да му кажем if not exist или не. Create if not exist. Равно на true. И ще така като рънне, като направи връзка с базата, ако няма такава таблица или такава база всъщност, ще я създаде автоматично. Не да видим дали ще се получи или това беше друго се казваше това. Не. Да, родите ме се. Добре. Добре. Така, и това проработи, просто трябваше да сменя, да добавя тук дейтабейс. Беше е така, не работеше, се добави дейтабейс и Runway се създава автоматично база. Library. Така. И супер. И какво мога да видя тук, че гърми нещо сега. След като table books, така, already exists. Само той тук имаше някъде май. If not exist, да се крепи. Yeah. Добре, няма значение. Ще го закоментираме за сега. Това вече имаме база, вече имаме таблица в базата. И сега може да действаме с нея. Може да го викнеме. Някакви директно е тук. Insert Pro. И да му подадем примерно имена. Автор. Тук да му дадем и не, това ще книга.
И тук някакъв номер беше. Добре. И така, реда койна. Би трябвало да се екзекюти това нещо и да след това. Така. Добре. Тръгна и сега ако му кажа. Read date, мисля, че беше. Така. Read date, да, ще изпринтира всичко, което има в базата. И да видим какво има в базата всъщност. Така. Да, той има някакви. Да. Има една камара книги тук. Име на автор. Това е ID-то. Име на книга, име на автор и това, което го написах за третото. И да, горе-долу така. И сега това може да го вържеме под някакви полент за въвеждане, като миналия път, как го направихме с да, Google Search. Да се напише в някакво поле трите. Да, и ги запиша. Примерно. Примерно, какво ще имаме? Някакви. Това трябваше да е в една формичка, да. И тук показвам, че пост. Метод пост. И накрая ще води към нас самите. На обратно. И всеки път, като се зарежда тази страничка, примерно ще изкарва всички книги и най-отдолу ще се добавят. Така. И какво може да правим? Си вземе string. Вземе от request.getParam. Да. Цъкаш му бутона и то презрежда страница. Да. И тук какво ще направим? Еми. Така. Get parameter ли беше само? Или get param само? Нещо беше така. Добре, сега. Ако го няма това нещо, не съм сигурен дали ще изгърми. Или не. И прямо ще имаме автор. И дальше ще се видим, ако е нъл, какво ще се случи. Мисля, ако не има добре. Ще изгърми за така. Да. Но мисълта ми е, че я да изпринтираме всъщност. Да видим какво всъщност взима от request. Дали е празен стринг или някакъв. И ще направим една проверка, ако е празен стринг, да не ги записва. Да. А не, тук си гърми.
или била. Добре, дай го рестартнем. Търна, въобще не стигна до формата и не я визуализира реално. Така че по-скоро е така. Ще сложим, ако не е нъл. Само че... Ако не е нъл, ги вземи и ги запиши в базата. Ще викаме read data, само че мисля, ще то read data да връща нещо. Да връща някакъв резултат, за да може да го визуализираме тук. Защото в момента само принтира на конзолата, ама малко гадно изглежда. Някъде с някакъв string build. А, е тук string build, да. Вместо да принтираме, ще му добавяме нещо.
това ми казах тук, че мога да ги разгранича по-хубаво. В принцип да, по-хубаво е. И е така да се накликат на нови редове. Почти и лъг като цяло. Много наречено. И тук ще му кажем get date. Само че това ще го запазим в един string, само че да добавим и един нов ред. Примерно тук append system out. Как беше? Life separate. Ще го слагам тук в един параграф, примерно. И добре, новия ред не ми се получи. Иначе да, това са книгите. ID 1, книга 0, автор 0, ISBN 0, книга 2, еди какво следващо. Ама дай да видим, е това, а защото не добавим нов ред. То новия ред тук май не е така. Какво може да правим? Да го вземем като някакъв масив, примерно, от стрингове и да ги принтваме по някакъв начин. Ето тук по този начин да ги принтваме някакси. Да, няма да се стрингвира, а ще е стринг масив. Само че, някакво да е. Празен масив. Тук е резот. Така. Както си го импортваме горе, влиза си като импорт този лист и мисля какво може да направим с него. Айде да видим. Ако
няколко стримаме, пак няма да стане май. Да, и да мога. Ти генерираш всеки резултат на параграф. Точно ти едно. Да, ми... Да, не, може. Значи, SP... Така. Да, това е някаква, това е някаква врътка, да, ама ще го направим. Добре, дай да го видим това нещо, да. Тук си имаме форм. И си действа. Отдолу си затваряме фора. Тук я да го разпознава тук сковата. Да трябва да проработи. Стана нещо. А, да, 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 аз ги взимам всеки път. Да, да, да. Браво, бе. Да. Да. Така вече си действа. И примерно ще добавяме нещо ново. И нещо ново в мен си действа. Да. Добре, ти имам също да ги махна, че малко закриват клетката. Също, може да си направим някакво query. Примерно, да изтриваме всички записи, където името е книга, нещо. Или плавато, да. То, да, то горно ще е също което. Да. Ми дайте да си направим едно такова. Public. Нали? Спам. Така. Има се и try. Ще кетваме. Create statement. Right. Тук ще има един SQL, който ще бъде как се пише delete заявка. Да, но delete from таблицата, където действаше или не. Разно на
взима всичко останало на там. Нали така бе? Няма ви. Да, то е нещо такова, да, е тук си го има, си го пиш. Като му сложиш това, всичко, което започва с А. И натам, каквото и да е, може да има А са да. Като почва с А, си го 10, така че не е равно, а лайк. Добре. И трябва да го сложи това нещо в кавички. Добре. И си го изпитва това. Там трябва да кажа. Action. А не. Statement.exe. И то реално това резултат няма. И също предполагам, че има някакъв резултат, колко реда е изтрило. А нас не интересува като цяло. И това може да го викаме където и да било то. Няма да направи проблеми. Примерно. Ще изтрия фото. Ще трия и после ще взема резултат. И ето. Само тия си остава. Така. И вие ще трябва да направите нещо много сходно за регистрацията и за логина. Имате сега така две полета, едно за username, едно за парола. Имате едно бутонче, логин примерно. И проверявам базата, ако има username и ако има username с такава парола съответстваща. И ако има, примерно ще изпишане. Ако няма, те връща и ти казва, няма такъв човек. И ако няма такъв човек, не си се регистрирал, отдолу може да имаш едно линкче, регистрирай се. Което ще води към друга формичка, която ще те регистрира. Реално. С две JSP-та ще стане това. Едно за логин, едно за регистър. Нещо от това. Нещо, някакви въпроси. По кода. Самите SQL заявки, ако не ги знаете, питайте. Или може да ги напишете всъщност, да ги гледате. Как горе-долу ще изглежда. Да. А как може да намерим закон, който се изпитва в нов дата? Нов дата трябва да се даде. В нов тап? А. И да ви? Се хвайхам. Добре. Еми да. То по-скоро. Да. Да, по-скоро с JavaScript. Или ако това за логината фърли към регистрацията. Не, това се прилично може за лично URL. Аха. Еми, то ние го направихме предния път с някакъв линк просто. Като го кликнеш и то се фърли. На нов тап, мисля, че беше. Пращаме един ахре. А то самия атака, като въхкот, като въхкот, ако бъде който ти задава звон, да. Това ще остава в основа. Той е в самата... В самата бърха, мисля, че може да бъде това си ти говорил. Да, мисля, че... Да, да, да.
Ево, таблик, блок. Так, ага. А, да, Word opening, window. И да, е това е. Може просто таргет. Бланк си е за нов. Там така. Или както. То даже отваряше това с статус, другото по принцип, отваряше преди нов добър контрол. Когато беше единствено това. Да. Смисъл само знам, че поведение дали се... Може да има в тапчето. Да, възможно, защото то реално табовете са прозорци. Да. Да. И да, пробвайте го. Аз съм го... Не съм го правил това, така че... Изпробвайте. Ето в атага се слагате атрибут таг. И му задавате точно кой искате, като да го също да го тестове, тук има... Тестово такова. Факто, клипно се отдава, добър. Как му сложиме? Така. Да. Да, с... Нов тарг. Да, нов тарг. Таргет бан. Някакви други въпроси. Тук видяхме, че в JSP-то може да си отваряш някакви скоби такива и ги затваряш по-надолу, което е супер. И между време си изпълняваш някакви HTML. Така че го ползват, където намерите за добре. Да, тук може да се правиш отвори. И като for. Ама не това, само без индекс. For без индекс. Да, ама добър това. Разликата е, че... Ето като че ухи ще го имаш. Да, ама добър. For. И че при for от колекцията достъпваш елемент. Елемент, да, с индекса, докато тук директно ти дава елементите един след друг. Да. Не искай да ги помеш. Ще преди.